Па здравај од баштата Богомил и од мајката Синти за техниот принц за Кристијан. Като казват, че многу го обичат и ще се до него цял живот. Много години чакахме, много време искахме да прегърнем нашия Кристијан. Всяко момиче и момче заслужава да има дете, да станат родителите. Благодаря, Боже мой, от сърце, днес празнуваме Твоя ден, Сине, Сине мой, Кристијан. Благодаря, Боже мой, от сърце, днес празнуваме Твоя ден, Сине, Сине мой, Кристијан. Здравейте, пријатели! Специјална песен, специјален подарок. Мама Синти од тате Боби. Специјално за малкиот Кристијан, за принца да живи здрав. Без какво ли не минахме, само да те имаме. Книга с молитви за теб написахме. Кристијане, ти си на мама сърце и на тате Боби милото дете. Обичаме те ние от сърце. Ще ни дари с прекрасно момче, Сине мой, Кристијан. Благодаря, Боже мой, от сърце. Ще ни дари с красиво дете, Сине мой, Мама Синти, тате Боби, знај ще се доте, Сине мој, Кристијан. Обичаме те ние